мисиите на другите персонажи в екипажа. Тия мисии са наистина много готини, много яко са направени. Всяка е доста уникална, доста различна. Приоритизирах в крайна сметка Грънт и Касуми, защото като цяло са най-често използваните от мен NPC-та, т.е. най-често си ги извиквам тях. Касуми, защото е нинджа и много е яка, а пък Грънт, защото може да поеме много демидж и регенерира много бързо кръвта си. Така, я да видим сега. Това не знам как го натиснах. Здрасти Ред, здрасти Кико, здрасти Марто, здрасти всички, здрасти на всички останали. Я да видим. Този Мордин, мушморока, трябва да говорим с Урднот скаута. Онзи там, който беше тук. Видим дали ще е окей да говорим с него при положение, че Мордин не е с нас, защото миналия път го заменихме заради Касуми за онази мисия. Как сте днес, хора? Я да видим сега. Аха. Здрасти, Ванка. Здрасти, здрасти. Така, помогни ми да намеря някакъв мушморок. I heard about that Solarian, poor bastard. If it's blood pack, then Clan Werelock has him. Sent one of my scouts to check it out, but he never reported back. Guess they got him too. Chief told me to give you one of the trucks. Just follow the highway to Werelock's base if you've got the quads to deal with him in the blood pack. Честита победа, голям матч стана. Кико, да, матч с нощи беше добър, много напрежение. Бях си изпотил, направо ми се беше изпотил дупенцето, но да, в крайна сметка моите хора биха. Сега остава и реванша да е добре. Този матч беше много шашев, защото имахме много хора, които са прясно завърнали се от контузии и добре се получи. В крайна сметка бихме, остава и на реванша. И така. Ако някой се чуди за кой отбор говори за Барса. Аз съм за Барса. За го коментираме матча за Шампионската лига с нощи срещу ПСЖ. Така. Така. Окей, ще вземем камион. Чакайте да го питаме нещо друго. Последните 2 дена направо, да. Големи драми. What can you tell me about Clan Werelock's base? Last I heard, the clan was holed up in an old hospital. I haven't seen it though. I've only seen Clan Werelock from a distance. If I'd gotten closer, I'd have taken a shot. You get inside though, bring a big gun. Werelock's base is crawling with blood pack. Ванката е на работа и бавния ще го сменя до вечера. Тяхното ПСЖ също ли закъсняват влаковете като нашето? Да, със сигурност. That doesn't sound too defensive. Why'd they hole up there? Any hospital on Tachanka has to be built well enough to withstand a bunch of enraged Krogan. When an injury forces us to switch over to secondary organs, things get messy. Higher thought processes don't always transition properly. Blood rage, they call it. Добре. Any idea what they're doing with the Solarian? I assume they wanted to torture him. You don't take somebody home just to kill them. It's messy. Maybe he pissed off the blood pack, and they brought him here for special treatment. No skin off my hump what they do with him. One less alien on Tachanka. You don't seem to have much love lost for aliens. Don't get your quads in a twist. If I was gonna kill you, you'd know it. Rex believes we need to unite the Krogan people. I don't think we can do that with off-worlders interfering, but it's not my call. Всички са малко срещу Рекс и не им хареса какви ги вършат. Трябва Рекс наистина още някакво геройство да постигне, че да се случат нещата. Здрасти, Приист! Какво е станало? Да нали ПСЖ да са изфорцирали Барса извън турнира? Не. Напротив, точно обратното. Това беше първият четвъртфинален матч, реваншата другата седмица. Беше много инфарктен матч, в който Барса поведоха с 1-0, после ПСЖ обърнаха,
Те поведоха с 2 на 1 и най-накрая матча свърши 3 на 2 за Барса. Като цяло готин матч. Реванша ще е много важен. След дълги години най-накрая успях 5 последователни стрима. Браво, плей! Трябва някой ден, някоя седмица всъщност да се разберем и да пускам стрим примерно през 10 минути, така примерно ти да натрупаш много стрийкове, пък всички останали да си ги загубят. Дърпаш си Fallout, супер. Супер. What's Clan Warlock's reputation, and how are they involved with the Blood Pack? Tough humps, and they're not friendly like we are. You ever run into the Blood Pack? Mercenary gang. Clan Warlock started it. One of the only gangs with an off-world presence. They're fanatics, totally devoted to Warlock Gold. Whatever they did with your Solarian, Gold's behind it. Okay. But the Blood Pack has non-Krogan members, like Vorcha. Ha! The Vorcha. They're just like the Varen, only they can use guns and don't crap on the floor as often. The Krogan are the only real members of the Blood Pack. Anyone else is just there to soak enemy fire. What makes Guld so special? He's got 2 children. One of them is a girl. Some people think he's got a destiny. Not me. I had a cousin who won 20 consecutive games of Quasar. Lucky bastard. I'd ask my cousin for a loan, but I wouldn't swear allegiance to him. Luck. That's all it is. Same for Gold. Окей. Иронията е, че Play е един от най-активните, имам чувство, че всеки път е тук. Уикендите. Кико. Уикендите е там, където... Уикендите Play гърми. Аз съм тук даже и уикендите, когато ми се прекъсва стрийка. Просто от телефон понякога се бъгва. Също често съм тук само през IRC клиента, който не се брои като зрител. Макар че вижда чат. Да. Така е. Сега. Хайде да си вземем значи Мордин и... Ще взема и Грън, защото си сме си на неговата планета. Я да видим какъв. Това е яко. Тази. Естествено, че няма да я облека. Кой би я облякал? Това е с червената качулка или така? Ето така ще остане тази. Тази има ли нещо? Не ми харесва. Гари. Нека да е така. Този за сега няма нищо. Тали. Това е яко. Така са тази шматка. И този няма нищо. Въпреки, че шансът е малък, ама да питам, ако някой продава Xiaomi, еди какво си да ми пише. Добре. Ще ти пиша, ако продавам. Някой ден, ако тръгна да продавам, ще ти пиша. Добре, нормално е, че да сме при кроганите и да си вземем Грънт. Трябваше да избера между Касуми и Грънт и в този случай, понеже сме при тях, избрах него. Така, на този няма какво да му сложим тук. Я да видим, тук има 2 точки. Армор бонус. Добре, нека да го купим това нещо. Супер. Кой е това, Play? Я да видя. Какво ни показваш? Я да видим. Physical версията на Star Wars така изисква онлайн connection. Окей. И после? Много добро.
Аз чак се изненадам, че още има физикал версии на игри. Ако трябва да съм честен. 5 години като съм на смъртния си одър, получавам съобщение от Gipo и най-сетне го продавам този телефон. Кико, надявам се, че ще е минимум след 160 години това. Така. С оръжията сме окей с това. Окей с това. Този с какви оръжие? SMG. Окей. Или съобщение, че някой най-накрая търси рамта, която продаваш. Да. Дадоха ми един батмобил. Пико никой не ги иска тия, много са гадни. Ти си купил някаква много гадна и заради това никой не иска да си я купи. Тук го направихме този като пилот на совалка. Айде малко ще поиграя с контролер. Вероятно докато... ще поиграя с контролер докато не стане някаква покотевица. Много малко са на DDR5. Абе, ало. Не затваряй тук вратата, ако обичаш. И сега ще дойдат ли с мен? Добре, дойдох. Така. Много интересно. Къде? Изроди! Тия като гърмят правят мизерия. Неприятни типчета. Не пускат патрони. Гадове, нещо насам. Търчи арматура. Това куршуми ли са? Някакви се стрелят. Тук има някаква война. Интересно изглежда слънцето. Ако някой не е гледал слънчевото затъмнение, ето така горе-долу изглеждаш. Малко по-различно. Толкова по-различно. Ако не го е гледал някой по стримове или на картинка или по телевизията. Така. Не го показвай преди да предупреждиш, нямаш очила. Добре. Приятни типове. Скандално е с контролер. Стрелянето. Отвратително. Здрасти, Бертоне. Този какво каза? I am Groot. Какво щях да кажа? Нещо щях да кажа. Кико да не биде заради това, че първо, нали, има много... Тия се бъгнаха тук, нещо ми се струва. Окей, добре, всичко е наред. Да не биде комбинация от това, че DDR5 има малко хора, които са на него. И това, че 32 гигабайта, а примерно хората, които са... хората, които примерно биха минали на DDR5, да кажем, искат 64, нещо такова. Може да е комбинация от тия две неща. Алекс, здрасти, да. Тая седмица съм камерен. Мисля, че от понеделник ли беше, не знам. Или още понеделник пуснах камерата. Тая седмица съм така. Случи се за първи път тая година.
Тази седмица съм камерен. Да, не мога да разбера нещо с скрола, не го прави като хората. Когато сменям оръжията с скрола, ето сега примерно от автомата отидох директно на базуката, пропуснах снайпера. Да. Миракулярно. Много добра дума. Миракулярно. Сигурно и е измислил Миракуликс. Този, дето правеше хиперсупата за Астерикс и Обеликс. Какво, не го оцелих ли? Да, явно не съм го бил оцелил. Супер. За второто ме съмнява доста. Не ми трябва някой геймър да я вземе, за който е почти сигурно, че няма да му трябва повече от 32. Просто много малко хора. Да. Така е, така е. Уп! Изгасихме ли му тока на това нещо и на това? Този грънт да не би да вика повече, когато е с този костюм. Много странно. И преди изобщо не беше толкова разногласен. Мисля, не беше толкова шумен. Да не би с... като му смених бронята... Да, изобщо не говореше толкова много. Да, най-вероятно от бронята. Теодор, здрасти. Не мога да сетя кой ютубър казваше много контроверзно. Един път с Жоси се загледахме по някаква БГ ютубърка, която се прави някакво криминално съдържание. Беше негледаема, неслушаема. В смисъл, беше гледаема, беше неслушаема. Просто защото всичките думи ги заместваше по някакъв такъв абсурден начин. Сякаш беше някаква комбинация от това, че не владее добре български, в същото време и английски не го владее. И си е превеждала някакви текстове от английски на български с Google, обаче поради някаква причина използва английската дума по някакъв много странен начин по българена. И Жоси примерно ми пусна някакво видео и примерно чухме 5 някакви такива неща и аз бях, не мога да повярвам. А хората отдолу в коментарите са браво, много добро. А то е точно някакви такива думи, тип, дето казваш контроверзно. Супер абсурдни думи. Има перфектни български думи и тя използваше английски думи, обаче не по общоприятия начин, нали, да се използва тази като чуждица, по някакъв... Сега не мога да ти дам пример, обаче беше скандално зле. Положението. Има и друго, на DDR5 Sweet Spot е малко повече мандахерци от 5600, колкото е моята. Сигурно повечето хора търсят 6000 нагоре. Това не зависи ли, Кико, от процесора, реално? Нали, за предишното поколение имаше значение дали си с Intel или AMD за мандахерците. А с DDR5 как е положението там? Има ли разлика в изискването между двете? Пак. Всеки търси 6000 и 6400. Тъй като, нали, AMD-тата на DDR4 изискваха повече мандахерци, отколкото Intel-ите, за да работят оптимално. Не знам как е с... Посибилно е. Да. Такива неща. Супер отвратително. Абсолютно негледаема е. Излязоха ми пришки на дупето, докато я слушам. Примерно, Жоси един ден се беше загледала и аз нещо се шматках вкъщи и слушах. И всъщност се разбрах защо Жоси постоянно е...
Просто Жоци искаше да й даде шанс, обаче момичето просто не владееше български. Не говорим заъкане, мъкане, например, просто и някакви такива неща за паразитни думи. Говорим за това, че хем си го е написала текста и очевидно го чете, хем използва много странни думи. Intel получава по-голям бенефит от RAM-та. При AMD има много по-осъзнателна разлика в мандахерците, определено дава разлика. При Intel не се усеща. Я се разберете, един казва едното, другия другото. За кое е по-важен високия мегахерц? Високия мандахерц. Да не би това да е. Да не би това да е страничния квест. Yes, взехме го. Супер. Тук има нещо. Окей. Добре. Екзампълно. Като това е, например, да. И Теодор се е объркал какво да купи. Как се казваше тази ютубърка? Знам, че Трифи я слуша. Той ми е споменал за нея. Жоси я беше открила преди това. Мисля, че се казваше... Фейт. Фейт някоя си. Нещо такова. Така си мисля. И прави някакви такива има криминален YouTube канал. Не знам, момичето все едно говори през Google преводач, обаче някаква много версия 0,1 на Google преводач. Много странно ги говори половината думи. Така... Оправихме ги тези. Ако си с AMD без вградено видео, 6000 са напълно достатъчни, оттам нагоре няма смисъл. Но ако се използва вграденото видео, е верен принципа колкото повече, толкова повече. Repurposed Krogan Hospital. Sturdy, built to withstand punishment. Така. Я да го видим, този тук малко е умрял. That body, human. Need to take a look. Sores, tumors, ligatures showing restraint at wrists and ankles, track marks for repeated injection sites. Test subject, victim of experimentation. Много интересно. I don't suppose there's a way to tell who this poor bastard was? No tattoos or ID. Maybe slave or prisoner, maybe merc or pirate. Irrelevant now. Clearly part of Krogan tests to cure genophage. Humans useful as test subjects, genetically diverse, enables exploration of treatment modalities. Experimenting on humans? That kind of crap is what makes Cerberus start to seem like a good idea. Never used humans myself. Disgusting, unethical, sloppy, used by brute force researchers, not thinkers. No place in proper science. Krogan use of humans, unsurprising. I imagine you had to do some live subject testing while developing the new genophage. No, unnecessary. Limited tests to simulations, corpses, cloned tissue samples. High-level tests on Varen. No tests on species with members capable of calculus. Simple rule, never broke it. Добре. Wouldn't something native to Tuchanka work better? Varen, maybe? Yes, human experiments strictly high-level concept testing. Native Tuchanka fauna likely used later in development stages. Wise to delay use of Varen until necessary. Powerful bite. What can you tell about their experiments from looking at the body? Position of tumors suggests deliberate mutation of adrenal, pineal glands, modifying hormone levels, counterattack on glands hit by genophage. Clever.
Прист много се множаха и бяха много силни и много воинствени. И реално тази кастрация, така да се каже, беше направена с цел да им регулират популацията. При някаква война, един вид, са им пуснали такава химическа кастрация, генетична. Conceptually sound, though. Genophage alters hormone levels, could repair damage with hormonal counterattack. How are humans more genetically diverse? More variable. Peaks and valleys, mutations, adaptations, far beyond other life. Makes humans useful test subjects. Larger reactions to smaller stimuli. I know we can look much different from each other, but Asari have a wide range of skin tones. No, ignore superficial appearance, down to genetic code. Biotic abilities, intelligence levels. Can look at random Asari, Krogan, make reasonable guess. Humans, too variable to judge. Outliers in all species, of course. Geniuses, idiots. But human probability curve offers greater overall variety. Интересно. Добре. Now we've got 2 reasons to shut this place down. Focus on Malin. Too late to help the dead. Добре, спънах се в този. Малко го настъпих, ритна го по главата. Той без това умря от нищо. Няма проблем. Едва ли нещо ще има някаква забележка. Така, трябва да отидем наляво. Не. Не. Стори мисли, че е нещо за страничен квест и бях... Нещо интересно тук, вероятно. От такова близко разстояние няма да ми трябва снайпер. За сега. I am the speaker for Clan Werlock Offworlders. You have shed our blood. By rights, you should be dead already. But Werlock Gold, the chief of chiefs, has ordered that you be given leave to flee and spread the message of our coming. Много интересно. Като космическа версия на онези безкосмените котки ли? Мисъл? Как така? Krogan don't generally let people go. What does Clan Werlock have planned? If you walk away now, you can tell your children that you saw Clan Werlock before our blood pack conquered the stars. You think the Erd not impressive? They are pitiful! Werlock Gold will destroy them! The Solarian will cure the Genophage, and Clan Werlock will spread across the galaxy in a sea of blood! Appears they discovered Malin's work. Unfortunate. It doesn't have to happen like this. I can understand wanting to cure the Genophage. No, human, you understand nothing! You have not seen the piles of children that never lived. The Krogan were wronged. We will make it right. Earthworm Jim. We will have our revenge. Earthworm Jim. Half the galaxy sees the Krogan as victims. If you start a war, you'll lose their support. We have the Здрасти, Гена. and we have the Solarian. When our clan numbers in the millions, we will not need support. When we cure the Genophage, Werlock Gold will rule all Krogan. The Krogan rebellions will become the Krogan Empire. The surviving races will frighten their children with tales of what the Blood Pack did to the Turians. The Asari will scream as their citadel plunges into the sun. We will keep Solarians as slaves and eat their eggs as a delicacy. If you lack the wisdom to flee, then you will be the first of billions to be crushed beneath our might. For Werlock Gold! Attack! Enemy! Добре. You can do. I am Krogan! I am Groot. Охо, това заболя. Много заболя. Там има изрод. Чак се да го снайпнем.
Така, този хубавец умря. Този не каза нищо смислено. Каза уга-буга. В общи линии. Така. В първата част имаше гранатите, отдорно бяха мега шашево странни. В тази игра са решили да ги оставят. Този откраднал е репликата на Грута. Само дето на мен ми се струва, че това се случи покрай този костюм. Преди това този грънт изобщо нямаше такива реплики. Като му сложих този костюм, сега започна да говори. Преди това колко мисии сме направили с него, никога не плямпаше така. Та до тук. Такова нещо като гранати. В предишната бяха мега странни гранатите. Тази изобщо ги няма. Така, добре, очистихме ги тези. Този много говорещия му видяхме сметката. Много странно как тия оръжия прескачат през едно слотче. Като въртиш скрола. Адски странно. Labs likely through there. Can smell antiseptic. Hint of dead flesh. Just get us there. Така. Разбрали се, че не могат да правят гранати и са ги скипнали да не се излагат. Спрямо гранатите в първата част, според мен вариантите са два. Или тотално оправяш гранатите предвид това колко бяха нелепи в първата част, или просто забравяш за гранатите и казваш нека изтрием първата част. Гранатите в първата част. Парички. Много добре. Взели са му на някои паричките, си ги оставили тук странно. То за изтезания. I am Grunt вместо I am Groot. Така. Active console may contain useful data. One moment. Genetic sequences, hormone mutagens still steady. Protein chains, live tissue, clone tissue. Very thorough. Standard treatment vectors, avoiding scorched earth immunosuppressants to alter hormone levels. Good. Hate to see that. Good. Hate to see that. Most people wouldn't be so casual about developing a sterility plague, Mordin. Not developing, modifying, much more difficult, working within confines of existing genophage, 100 times the complexity. Errors unacceptable, could cause total sterility, malignant tumors, could even reduce effectiveness, worse than doing nothing. Had to keep Krogan population stable, 1 in 1,000, perfect target, optimal growth, like gardening. Бързате на стола и почват да ти горят парите. Ей, това си е мъчение. Не колкото да те вържат на стола и да ти пуснат чалга. Pretty it up however you like. You're talking about murdering millions. No, murdered no one. Altered fertility, prevented fetal development of nervous system. Have killed many, Shepard. Many methods. Gunfire, knives, drugs, tech attacks. Once with farming equipment, but not with medicine. You're saying you were working just as hard to keep their population from falling? Yes, could have eradicated Krogan. Not difficult. Increased mutation to degrade genetic structure further. Chose not to. Rachni extinction tragic. Didn't want to repeat. All life precious. Universe demands diversity. Този е готин. Ще замирише на пластмаса с тия кредитни карти, да. Да, и на телефон ще замирише. Ще замирише на PayPal и на Revolut. What was it like working on the genophage modification project? Best years of my life. Wake up with ideas, talk over breakfast, experiments all morning. Statistical analysis in afternoon, run new simulations during dinner, set data runs to cook overnight. Laughter, ego, argument, passion, galaxy's biggest problem, massive resources thrown at us. Got anything we wanted. Мъчение може да е студентче. Те обичат чалга и събират пари за чалга парти.
keep in touch with your old team members? No. All changed with deployment. Made test drop on isolated Krogan clan, hit rest of Tuchanka when results were positive. End of project. Separate ways. Watching it end, watching birth rates drop. Personal. Private. Not appropriate for team. Sounds like you were pretty important. How'd you go from that to running a clinic on Omega? Wanted to heal people. Good use of last decade. Something easy. No ethical concerns. Understand rationale for modified genophage, right choice. Still, hard to sleep some nights. Интересно. Така... How can you agree with using the genophage, Mordin? Look at what happened to Tuchanka as a result. State of Tuchanka not due to genophage. Nuclear winter caused by Krogan before Salarians made first contact. Krogan choices. Refuse truce during Krogan rebellions. Expand after Rachni wars. Splinter after genophage. Genophage medical, not nuclear. No craters from virus. Damage caused by Krogan, not Salarians, not me. Интересно. The effects on Tuchanka are still your responsibility. You upgraded the virus that kept them in barbarism. Съм съгласен с него. War crimes. Refused to negotiate. Turian defeat not complete. Krogan could have recovered, attacked again. Conventional war too risky. Krogan forces too strong. Genophage was only option. Krogan forced genophage. Us or them. No apologies for winning. Wouldn't have minded peaceful solution. So if the Krogan banded together and formed a united government, you'd welcome that? Yes. United Krogan saved Galaxy. Destroyed Rachni. Genophage not a punishment. Simply alters fertility to correct for removal from hostile environment. Гледах вчера на рейд боса в Покемона. 1 милион кръв и 20 легендарни Покемона не могат да го бутнат. Интересно. Чух, че за Power World щяло да идва 3 в 3 арена. 3 в 3 PvP арена. Което звучи интересно. Така, нещо друго. Добре. Тия тук. Ги видяхме всичките. Окей. Айде нататък. Някъде просто го видях. Като предложена статия. Така. Krogan Body. Dead Krogan, female. Tumors indicate experimentation. No restraint marks. Volunteer. Sterile Werlock female willing to risk procedures. Hoped for cure. Pointless. Pointless waste of life. I didn't expect you to be disturbed by the sight of a dead Krogan. What? Why? Because of genophage work? Irrelevant. No. Causative. Never experimented on live Krogan. Never killed with medicine. Her death not my work. Only reaction to it. Goal was to stabilize population. Never wanted this. Can see it logically. But still unnecessary. Foolish. Waste of life. Hate to see it. I didn't think you'd had much direct contact with things like this. Did you come to Tuchanka after dropping your plague? Yearly recon missions. Water, tissue samples. Ensure no mistakes. Superiors offered to carry it on. Refused. Need to see it in person. Need to look. Need to see. Accepted as necessary. See small picture. Remind myself why I run a clinic on Omega. Rest, young mother. Find your gods. Find someplace better. Юни, мислиш, че идва още един остров с 50 нови покемона. Добре работят. Бързо работят. По-бързо от Валхайм. Но нормално да работят бързо. В крайна сметка Валхайм не получиха над 400 милиона от играта си. Разработчиците на Валхайм не получиха над 400 милиона. Но пък те си имат и други игри, от които също печелят. Имат си и други доста успешни игри. Genophage modification project altered millions of lives. Then saw results. Ego, humility, juxtaposition, frailty of life, size of universe. Explored religions after work completed. Different races. No answers. Many questions. Някой знае ли какво става?
Теодор, основно какво се случва с апдейта, какво ще има в сезон 4, съм пуснал в Discord в Diablo 4 секцията, едно 8-минутно видео. Но ако питаш конкретно за релиз датата, знам, че са го забавили с един месец, за да могат да тестват в PTR нещата, защото това е направо нова игра. С супер много нови неща и си трябва нещо като бета, в случая PTR и другия месец нещо такова. Once Human изглежда много интересно. Once Human е нещо като на мен ми изглежда все едно играеш Ghost Recon, примерно. Обаче Survival Ghost Recon, нещо подобно. Следно играех Wildlands с пушкалата там с геройчето от Wildlands, само че ходят и чукат някакви рудички, стрелят по някакви зомбита. Интересно. Определено изглежда интересно. Ама то май ще излезе чак до година. Modified genophage project great in scope, scientifically brilliant, but Робо, здрасти. Krogan reaction visceral, tragic, not guilty, but responsible. Trained as doctor, genophage affects fertility, doesn't kill, still caused this. Hard to see big picture behind pile of corpses. Водят го ММО. Днес са те пратили в Люлин 7. Ясно, Робо, а ти къде по принцип? Къде ти е региона? По-централно ли? Can you really just rationalize it all away? How do you justify it? Wheel of life. Popular Solarian concept. Similar to human Hinduism in focus on reincarnation. Appealing to see life as endless. Fix mistakes in next life. Learn, adapt, improve. Refuse to believe life ends here. Too wasteful. Have more to offer. Mistakes to fix. Cannot end here. Could do so much more. В принцип си караш в центъра. Булевард България. И чак до Люлин. Ужас. Кога ще добавят Battle Royale режим и в Diablo? Само там още не са. Ами в WoW Battle Royale режима е временен. В Diablo... Не знам. PvP в Action RPG е абсурдно. Според мен. По-важно е други неща да добавят в Diablo. Battle Royale може да го пропуснат. Early Access за тази есен. Дано. Поне си близо от тук отиваш на опенинг на практикер пред нас. Пред вас го отварят супер. If you need this much soul searching to get over it, maybe the genophage was wrong. Had to be done. Rachni wars, Krogan rebellions all pointed to Krogan aggression. So many simulations, effects of Krogan population increase, all pointed to war, extinction, genophage or genocide. Save galaxy from Krogan. Save Krogan from galaxy. You could have cured the genophage instead. Brought hope to the Krogan. They'd have rejoiced. Assumes human reaction. Krogan stimulus response different. Harsh environment. Take chance to fight. Flee. Would have caused chaos on Tuchanka. Victor would have war economy. Bloodthirsty army. Galactic expansion only logical outcome. More war. Genophage saved lives. War would have ended. So you're willing to sterilize a species based on the evidence of a few simulations? Yes. Millions of data points. Years of arguments. Countless scenarios. All noted Krogan fragmentation as dangerous. No unified culture to support repopulation. Would have been war. Turians and humans destroying Krogan utterly. Genophage was better. Saved lives. Аз съм съгласен с докторчето тук. Съгласен съм. Съгласен съм. You did the right thing. Not many would have the guts to look at the results and own it. Not easy. Sometimes wish I wasn't as intelligent. Choice would have fallen on someone else. Not my problem. Fools wish.
Had to be me. Others might have gotten it wrong. Ready to go, Shepard. Ренегат, гледай си работата, игра. Гледай си работата. Съгласен съм с докторче до тук. Така. Тук ще открием нещо. Така. Окей. Ето това ни трябва. И това, тия трите. Тук играта ми даде ренегат. 2 точки, ама... съм съгласен с този регенерат. Аз си го махам. Ръчно си го махам този регенерат. Ренегат. Проблемно виждам логиката на доктора. Алтернативата е била абсолютен геноцид на тези. Така, живи са, здрави са, просто по-малко се плодят. Ренегат беше много забавна игричка. Аз Ренегат, като кажа човек, се сещам за сериала с Лоренцо Ламас, който почти винаги вместо Ренегат му казвах Регенерат. Да видим на къде трябва да отидем. Там ми казва играта. Сик Кроган. Някой имаше интересен коментар на там. Я да видим този. Not Bloodpack, not member of Clan Werlock. Wrong clan markings. I'm a nerd not scout. Werlock guards got me. Brought me here. Аха. И ти си мислил първо за сериала, ма се сетил и за играта, ясно? Ясно? The chief scout told us to watch for you. We've taken out the guards. Get back to Erdnot. I can't. The Werlock did things to me. Drugs. Injections. Said I was sacrificing for the good of all Krogan. Experiments to cure the genophage. Everything's blurry. Hard to think. Have to stay. Mordin, can you get him back on his feet? Stims, maybe? Something to bolster his immune system? You don't understand. I'm not too sick to leave. I have to stay. They're curing the genophage. They're gonna make it all better. They have to keep doing the tests. Caution, Shepard. Patient unstable, susceptible, brainwashed. Why do you want them to keep doing the tests? This is my fault. I got caught. Wasn't strong enough. Not good enough. This is the best I can do. This is all I can do. I'm not big enough to have a real shot with the females. Bobby Six Killer, да. But if I help undo the genophage, then I'm mattered. Millions of children will be born. Werlock children. They're going to destroy the other clans. But... No. No, they said I was helping Erdnot. If you want to help Erdnot, you need to get back there. But it would take a real badass to make it back to camp while injured. I can do it. You? I said a badass, not some scout whining like a Quarian with a tummy ache. I can do it. I'm up. And I'm going to the female camp. Damn right you are. Get back there and show them what you're worth. Go. Go. И сега някой му пръска главата. Nicely done. Fortunately, subject is unlikely to be contagious. Да, това беше яко. Така. Супер. Я да видим сега. Това. Горното не можах да се върна. Да си търсим. Ето това. Супер. И къде е следващото? Следващото е ето това. Тук прецаках работата. Прецаках постата. И стрих го това. Окей.
Добре, че имахме резервни варианти. Взехме си още парички. Много съм доволен. И я да видим сега. С страничните квестове трябва да си говорим с чифа. Така. И това. Супер. И с двете неща сме готови. Странични квестове. Сега вече можем да си продължим спокойно по главния квест. По гладния квест. Or a well-placed shot. Explosives useful. Burn through Krogan armor. Така. Добре. Я чакай сега. Направим ето така. Този го получи в тиквата. Този приключи също. Айде моите хора да го доубият този. На малко кръв е. Супер. Айде бе. Айде убийте го бе. Айде бе. Двама сте. Браво, убиха го. Онази шматка къде отиде толкова напред? Танка ни се крие в храстите зад преградата, а онзи мушмурок ходи да се прави на меле. Много интересно. Някой дали е гледал X-Men анимацията? Не. Аз не съм. Някой, вероятно, със сигурност някой е гледал. Един тук. Патрони, супер, нещо друго. Значи, вероятно, там трябва да отида. Но първо да видим, ето тук дали има нещо за гепене. Парички. Супер. Човек ще каже, че така им се радвам, сякаш ще събирам за нещо в тази игра. Аз не знам за какво събирам. Знам за какво ще ми трябват. Може би оттам ще сляза на долния етаж. Има ли нещо тук? Не. Тук са ни 100 парички. Правилно го чух този звук. Беше неочаквана експлозия. Някой от моите гръмна бомбата. Мисля, че това куче го оцелих в опашката и умря. Да, те ти имат много чувствителни опашки. Не ми се плаща Disney Plus само за него да го гледам. Разбирам. Еми, не знам. Дано да е хубаво. Много да са се изкефили хората. Аз много искам да я гледам, ама нищо не помня от стария сериал. Нямам време да го гледам и него. Може да си пусна някакъв рекап. Да, сигурно в YouTube ще има рекап. Със сигурност някой ютубър ще да е изкарал покрай излизането на това нещо. Да, добра идея. Абе, този как ме избута? Как ме избута от заслончето? Там се чух още изроди. Аз как си се бях скрил и той изведнъж. Това беше забавно. I am Groot. Добре, не ми е това е оръжието за настоящия момент. Ох. Така. Тук има някакъв хубавец. Изяде боя. Този е някакъв. Този имаше ауспуси. Интересен беше. Интересен мушморок. Това е само ремейк, не е продължение, ама не си сигурен. Къде трябва да отидем? Натам. Значи ние ще отидем тук дясно пък.
Играта ни казва наляво, значи ние отиваме надясно. Да прегледаме тук. Нещо са някакви богатства. Добре, 3000 парички. Супер. Айде на кинтата. Да, за него говори. Кико казва, че е директно продължение. Гена Кико казва, че е директно продължение. Обаче, нали знаеш, Гена, на Кико не може много да му се вярва. Най-вероятно нещо ни лъже. Най-вероятно ни пързали, иска да ни прецака. Нищо интересно. Оставям на вас дали ще сте се доверим. Пак трябва да се мъчиш със старото сериалче. Ако старото ти е било мъка, от какъв зор ще гледаш новото? Така, я да видим. Тук пак нещо ще взимаме. Пак ще хакваме. Ще кажем хак. Така. Изпуснах го там. Какво да се прави? Добре. Страхотно. Какво взехме? Някакъв апгрейд. Доволно, доволно. Имаме ресурси за апгрейди. Много е забавно колко чил си минаваме. Как супер чил си ходим. Този сега ще се окаже лош. For such a smart man, Professor, you always had trouble seeing evidence that disagreed with your preconceptions. How long will it take you to admit that I'm here because I wish to be here? Интересно. Не, че е било мъка, в средата си се омотал, защото се развива в много времеви линии. Maybe the werewolf brainwashed or drugged him to keep him under control. Unlikely. Pupil's normal. Body language consistent with standard metabolic state. Please, Professor, you wrote a paper on this. Forced behavior modification always results in mental degradation. Whether from Reaper indoctrination or drugs, test subjects always lose higher cognitive function. Not brainwashed or conditioned. Need Malin at peak capacity for work. Must be alternate source of coercion. А какво се случи в гейминга? Едно време всеки персонаж имаше свои схеми и планове, които трябваше да прецакат другите. Всички станаха добродушни или зли, еднопластови и скучни. Сигурно с някои тенденции са променили нещата, но според мен има всякакви персонажи. Има всякакви персонажи тип Дедпул, такива, които са някъде по средата и се лашкат ту наляво, ту надясно. При всички случаи предполагам, че говориш за по-нови игри от тази, която играем в момента, защото тази е от 2010-та. Излезе реклама за някакво ново безумие на Ubisoft Prince of Persia The Rogue. Така. Не знам, не съм стигнал до такова заключение, Прист. Не. Може би на теб в игрите, които си играл, така ти се е сторило, на мен не ми прави подобно впечатление. He wasn't kidnapped. He came here voluntarily to cure the genophage. Impossible. Whole team agreed. Project necessary. How was I supposed to disagree with the great Dr. Solus? I was your student. I looked up to you.
Experiments performed here. Live subjects, prisoners, torture and executions. You're doing? We've already got the blood of millions on our hands, Doctor. If it takes a bit more to put things right, I can deal with that. You honestly think the experiments you did here are justified? We committed cultural genocide. Nothing I do will ever be justified. The experiments are monstrous because I was taught to be a monster. Mordin, did you ever perform experiments like this? No. Never taught you this, Malin. So your hands are clean. What does it matter if the ground is stained with the blood of millions? You taught me that the end justified the means. I will undo what we did, Professor. The only way I know how. What happens if the genophage is cured and the Krogan expand again? That'll be on your head. We justified this atrocity by saying the Krogan would cause havoc and war if their population recovered. But look at the galaxy. Batarian attacks in the Traverse, Geth attacks in the Citadel. Is this a more peaceful universe? The assault on your Eden Prime might never have happened if we had let the Krogan recover. We'll never know. How would a Krogan population explosion have done anything to stop Saren and the Geth? An increased Krogan population would have forced the Council to take steps, likely involving colony rights in the Traverse. The Turian fleets would be vigilant for any military activity in the area. They might have stopped the Geth at Eden Prime. Supposition. Impossible to be certain. Don't you see? We tried to play God and we failed. We only made things worse. And I'm going to fix it. Иди пушката и го гръмни. Да, май така ще стане в един момент. You talked about killing, but the genophage isn't lethal. It only affects fertility rates. Krogan fight over fertile females. They become mercenaries or pirates because they see no alternative. They would be thriving in a cultural renaissance now had we not decided that this is what they deserved. Inaccurate. Krogan population resulted in war. Simulations were clear. Така. Добре. Why work with Clan Werelock? And how did you access the genophage data? The data was easy to obtain. We all still had clearance. We were heroes. All I had to do was ask. As for the Werelock, they were the only clan with both the resources and the commitment. Erdnot has a larger camp than Werelock. Why not use them? Erdnot Rex is too soft. He wasn't willing to do the experiments I needed. It's Erdnot's loss and Werelock's gain. Their clan will be the first to recover from the crime we committed. Нещо друго? Malin clearly doesn't need rescuing. What do you want to do? Have to end this. You can't face the truth, can you? Can't admit that your brilliant mind led you to commit an atrocity! Unacceptable experiments. Unacceptable goals. Won't change. No choice. Have to kill you. Wait, you don't need to do this, Mordin. You're not a murderer. No. Not a murderer. Thank you, Shepard. Finished, Malin. Get out. No Werelock left. Project over. Той как направи? Беше много смешно физиономика. What if he talks to more Krogan? Tells the public about the modified genophage project? Special tasks group good at covering tracks. No proof. Werelock willingness to work with Salarian. Unusual. Other Krogan will kill him. Така. Aren't you worried that he'll start his research again? No. Locking this unit. Special task group can cut access to old data. Could start from scratch. Decades of work, though. Didn't teach you everything I knew. You heard the professor. Get out before he changes his mind. Where am I supposed to go, Professor? Don't care. Try Omega. Can always use another clinic. The Krogan didn't deserve what we did to them, Professor. The genophage needs to end. Not like this. Apologies, Commander. Misunderstood mission parameters. No kidnapping. My mistake. Thank you. Don't worry about me, Mordin. How are you doing? Should have killed him. Wanted to. Easier than listening. Easier for him, too. Experiments indicate how far he's fallen. Expected it from Krogan. Not one of mine. Maybe you'll remember that the next time you're discussing the ethics of the genophage. Yes.
So many variables, stress responses, impossible to truly predict. Something to think about. Malin's research, only loose end, could destroy it. Closure, security. Still valuable though. This is the research that included tests on living victims. It's tainted. Right now, victims died for nothing. Keep it, use it. Death's worth something. Malin's work could cure genophage. Don't know. Effects on Krogan, effects on Galaxy. Too many variables. Too many variables. You regret what the Krogan have become. You see the horror of what they did here, but you see the loss, too. Wasted potential. They don't deserve this, Mordin. Save the data. Point taken, Shepard. Capturing data. Wiping local copy. Still years away from cure, but closer than starting from scratch. Done. Ready to go. Ready to be off to Chunka. Anywhere else. Maybe somewhere sunny. Така. Айде да I'd like to останем. look around a bit more. Всъщност. Добре, айде да дойдем. Значи ще трябва да отидем на кораба. Окей, отиваме на кораба и после ще се върнем обратно там при онези. После ще се върнем при онези шматки, за да си оправим квестовете. Крипъл, така. Добре, направихме лоялти мисията на този мушмарок. Супер. И получихме Achievement The Cure. А не ни върнаха на кораба. I have work for you if you want it, or not grunt. Just set the human aside and we can talk. Този? What did I tell you, honey? Isn't it beautiful? Не, трябва да си говорим с онези. Go to the clan leader. Or not grunt. You can go where you want. And the Solarians too. Little bastards think they're so smart. You justify the rat guy though. Сега трябва да потичаме тук и после да се върнем да си излетим с корабчета. Ah, intelligent move. Surprising from Krogan. Glad to see it. Еми, това е Рекс. То е стабилка. И я да видим сега. Имахме да си говорим с ето този. Ми се струва. Този беше единия, който ни даде квест. Сякаш. И я да видим. My scout made it back. We've got him at the tent. Doesn't remember much beyond getting tortured, but he remembers you. Said you yelled at him until he got his hump out of that basin back here. You've got a quad, human. Thanks for saving my scout. Saves me having to train another one. Кроган Кърн Рекс. You see a lot of action around here? Enough. Varen here and there, and snakes in any of the water safe enough to drink. Rex has made ceasefire agreements with some of the clans, but I still have to patrol, keep them honest. Добре. What does the scout commander do? We find out where the enemies are, and we make them think that there are too many of us to screw with. Sometimes that means harassing the perimeter, taking out a generator or two. Other times, we play hide and seek. We leave lots of tracks, exaggerate our numbers. That's not recon, that's sabotage. It's a lot easier to count their numbers once you blow some of them up. Everyone knows where Urdnot is, human. It's not like we can hide. So every clan of Tachanka encroaches on the other clan's borders? Borders? This is Tachanka. Our borders are determined by the range of our guns. We are what we are, human. If we didn't fire at them, they wouldn't take us seriously. Изпуснах играта от тия срещи. Плей, нищо, някой ден може да я поиграеш ти сам. Don't your storehouses have automated defenses? Why bother? Half of what we eat is vermin. And if we get hold of defense systems, we don't use them to guard grain. We've got weapons stockpiles to take care of. Beyond that, our women and children get the security.
Your enemies go after civilians? Easiest way to wipe out a clan. Women and kids can fight, but they're always outnumbered if another clan goes after them. If its women and children are killed, the clan's hope for the future is lost. It falls apart. We don't do that though. Rex's orders. Even if it costs us a battle, we don't fire on non-combatants. Супер. Много добра компания ми направихте сега с мисията на Мордин, докато байких до центъра. Супер. Добре се получи. Радвам се, Марта. Много е яка. Не може да е по-добра от Black Flag. Става. Горе-долу става. Taking care of your food supply would help more in the long run. If Clan Jordan kills our guards and helps itself to our well-secured food, there won't be a long term. This is Tachanka. Having power and clean water means we're living in luxury. Добре, нещо друго тук нямаме. Thanks for the information. Don't know about the rest of your species, but you're good in my books, human. Този си ни похвали много добре. Супер. И я да видим сега. Тучанка, този другия. На механика. Да, на механика. Супер. Ето тук, при този трябваше да оставим нещо. Ето душа. Welcome to the clan, not grunt. Honored to be a part of it. Yeah, well, make yourself useful. You're in the shit now. Така, този го бяхме питали кой е. I found a combustion manifold out in the field. Is this what you need? That'll work. Faster than building one from scratch, at least. You just saved me 3 days' work, human. You've earned my time if you want it. Аха. Харесваш ли Рекс? How do you feel about what Rex is trying to do? The old man's crazy if you ask me. Which you just did. But that stuff fixes itself. If it doesn't work, Rex gets torn to shreds and we find out who's got the next best plan. Аха. Добре. Krogan plays so much importance on martial strength. How did you become a mechanic? How do you think those fools make it to the field to kill each other? Who do you think keeps the weapons working? Without me, there's no battle, just slaughter. I am the military might of Clan Urdnot. Добре. What's that you're working on there? I'm tuning up these machines for battle. It's a wonder this Tomka here made it back to camp. It could be worse. A couple more hits on the broadside, and this thing would have crumbled. Добре. Let me get out of your way. Don't do me any favors. Супер. Доволен съм. И я да видим. Имаме ли още нещо тук? От страничните работи нямаме. Страхотно. Омега Небюла. Тук. При главните мисии. Останаха, значи, от страничните, от този тип мисии, останаха на Заид, на Миранда, на Тали и... Имаме още. Супер. Рекс раздава миришещи лищета. Харесвам го. Да. Я да видим, има ли нещо прощално. Да, точно така. Нещо за... Да си кажем финално с Рекс, преди да си ходим. What can I do for you, my friend? Това го бяхме питали. Да. Good to see you, Rex. Sure you can't come with us? Wish I could, but I need to keep these short-sighted fools in line. Тук ни е една супичка идеално. Господ създаде човека, Самуел Колт ги направи равни. Не натам. Насам трябваше да дойдем. Нали така? Да, лендинг платформ. От тук трябва да изчезнем. Не можем по друг начин. Айде да изчезнем. Рекс. Но тук върши добра работа. Никой не го харесва. Всички мислят, че е луд. Значи, по тази логика, Рекс върши доста добра работа.
Браво на Рекс, гордея с него. Готин пич. Стабилно типче. Така. Хайде. Идваме си натам. Прибираме си се вкъщи. Сега можем да си говорим с тия мушмороци. На които направихме мисиите. Доволен съм. Така. Окей. От кого? Дали е подходящо да споменеш, спомени, да. Не знам дали ще е спойлер, ти ще кажеш. To Grunts Commander. Така. Ако всичките умрете, ще пикая на гробовете ви. Значи този шамана иска да го върнем този... нали, иска Грънт да оцелее и най-накрая завършва: ако всички умрете, ще пикая на гробовете ви. Това ми хареса много добре. Да. Да. Хареса ми. Много добро. Нещо тук. Да, този го взехме. Окей. Project Firewalker. Окей. Оказва се, че Атрей, синът на Кратос, е било истинско име на гръцки цар. Интересно. А наистина ли е бил син на Кратос? Колко неща сме анлокнали. Яхта работа. Супер. Така, shotgun damage. За 5000. Прекрасно. Така, за какво ги събираме тия ресурсчета? Повечко демидж на шотгъна. Страхотно, тук други нямаме, нали? А не, имаме. За 150 000. Така да за 15 000. Не мога да чета. Увеличаваме демиджа. Така. Нещо друго. Нямаме тук. Armor upgrade. Tech damage. За 1500. Какво му плащаш? Апгрейд за 1500. Тук нещо. Research. По-малко кулдауни, харесва ми. Прототипчета. Heavy Weapon Ammo. Много добре. Сина на Пелупс, до когото е кръстен Пелопонес. Аз съм етапех, логично е да не е на Кратос син. Но да. Платиниум. Всичките крогани, всичките един кроган получават 25 хелт. Супер. Страхотно. Това е тази игра, Тошко. Това е Mass Effect 2. Космическо RPG. Изключително известно, изключително популярно. За много хора е една от най-добрите RPG поредици. Така. Я да видим. Тоест,
RPG, игра с много дълбока история, с много интересна вселена. Елемент Zero, само 2500. Лошо. Много малко са ми останали от тези. От тези мога да си харча спокойно, колкото си искам. Супер. Нещо друго. При прототипите няма. Weapon upgrades. Окей. Я да си говорим с този човек. Дето с Мордин, дето сега му направихме мисията. Disgusted by his actions. Proud of his nerve, though. Almost thought he lacked backbone. Hope he finds something new. Better goal, better purpose. Fewer torture tests. Фелпс е син на Танталус, който има много забавната история, че е вечно наказан, след като боговете са го трикнали да се опитва да изяде сина си. Само си представете как се обяснява на няколко. За малко да изям сина си. Боговете са виновни. Да. Да. Това е като онова клипче, дето он да си ходи по улицата, някой го спъва изведнъж с кредитната карта, штраква и си купува PlayStation 5. малко така изглежда. You're really at peace with what happened? Yes, of course. Can't change what happened. Life continues. Back to mission, back to work. Become like Malin otherwise. Solarian emotional processing faster than other species. Has to be. Short-lived culture can't spend Някой го беше пратил в чата, май. So you really don't feel bad at all about what happened on Tachanka? Някъде го беше пратил в меметата, май. Greatly distressed at the time. Stages of grief, loss, anger, rationalization. Dealt with it. Most issues settled on Tachanka, some on shuttle back to Normandy. Така. Malin didn't seem like he processed his emotional response. He was obsessed with the genophage. True, didn't mean to imply that Solarians were healthier emotionally, can still make wrong choices, bad decisions from grief, anger, guilt. Malin couldn't accept feelings, made decision, executed. Probably before I left for Omega. Wish I'd seen it. Solarians still feel, just resolve it quickly. Explains lack of marriage, can't sustain courtship emotions. Or perhaps based on reproduction. Unsure. Добре. What about Malin's data on the genophage? His attempts at a cure? What about it? Have it over there somewhere. Not dealing with it now. Need to focus on collectors. Not important now, regardless. Appreciate you helping me back on Tachanka. Should get back to work. Wasted enough time already. Lots to do. Talk later? Окей, с този си говорихме си за неговите работи. Тук нямаме друга работа. При войничето имаме ли нещо ново с него? Я да видим. Нещо интересно? I'm good, Shepard. Ready for anything. We live, we'll get loud and spill some drinks on the Citadel. Да. We'll talk later. Commander. Добре. Определено преди като казваше, ми се говори особено много, беше по-добре. Я да видим при пилота на нашия кораб дали нещо се е променило. За новодошлите в момента сме в космически кораб. Пътуваме в космоса насам. Там я да видим пилотчето какво ще каже. Нещо ново? Commander. Май няма нищо ново. Да, добре, окей. Окей, няма нищо. Никакви нови работи с него. Добре. Се качим на асансьорчето и да отидем да си говорим с другите мушмароци. Значи ние направихме и квеста на Грънт. Я да видим тук ли е Грънт? Не. Я да видим Касуми. Дали има нещо да ни каже? Касуми беше сякаш ето тук. Тази душа. Ето е Касуми. Нещо интересно, освен че е много яка нинджа. Няма нищо ново. Тия работи сме ги гледали. Така. Тук е. Тук е този. Още не сме приключили неговата история.
Така, айде да слезем долу при Грънт. При Крогана. Който беше ето насам, мисля. Я да видим какво ще каже. Bird not grunt. I like it. I have a clan. That makes me want to fight, not just able to. At Uvink, I wanted to disembowel him, to tear out his spine like a trophy. We started this because you were losing control. Now you sound more violent than ever. Rex said I was normal. Just had this built-up stuff because of being grown in the tank. Now that I know it's not an outside thing, and I have a place as a Krogan, I like it. Our enemies are in trouble, Shepard, and we better not run out of targets. I'm not planning on living like this forever, Grunt. Talk like that, and it won't be your choice. I'm sure as hell not quitting with a whimper. Just so you're clear where we stand. Добре. Окей. Взехме си парагончето с този. Готови сме сега да видим на кого ще правим мисии. Отиваме горе да пилотираме кораба, по-скоро да зададем курс. Отиваме, ето, ще правим квест на... Айде на Тали. Интересна ми е историята на Тали, да видим какво ще се случи с нея. Трябва да отидем to the Migrant Fleet Valhallan Threshold. Добре, Valhallan Threshold. Я да видим сега. Една от по-добрите мисии, казваш. Супер. Я да видим, имаме ли всичко. Имаме си пробки, имаме си горивце. Айде да ходим. И си голям фен, супер. Има си хас на Тали да ни направят добре нещата. Така, Acquire Reaper. Obtain. Help Тали. Ето там е Тали. Оп. Телепортирахме се на някъде си. И я да видим. Сега. Първо да огледаме тук наоколо. Какви планетки има, какво имаме да оглеждаме. Гати. А тази гигантска топка почти се е сблъскала със Слънцето. Много интересно. Тук да не би, има само една планета. Май има само една планета. И това е по-скоро някаква като станция. Това ли е 100%? Добре. Това е 100%. Окей. Да видим. Взимаме задължително Тали и освен Тали ще вземем нинджата. Тали и Касуми. Да. И на теб плей. На Тали доста точки можем да и качим. Оп. Трябва ни още една точка тук, за съжаление. На тази нинджа мога да и сложа ето тази. Това скилче да го дигна. Аз си събирам точки за, да знам, за ето тези тук. И на Тали събираме точки за тези. С оръжията. Я да видим. Тали с какво ще стреля? С това пистолетче. Може би нещо друго. Не, с това пистолетче ще стреля. И с тази пушка. Тази помпа. Окей. Добре. Айде. Да кацаме и да видим какви ще ги вършим тук. This is Talizora Vasnima Naraya, requesting permission to dock with the Raya. 'Our system has your ship flagged as Cerberus. Verify. 'Copy. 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 'Copy.
After time adrift among open stars, along tides of light and through shoals of dust, Това е паролата. I will return to where I began. Ега ти паролата. Welcome home, Tali. We'd like a security and quarantine team to meet us. Our ship is not clean. Understood. Approach exterior docking cradle 17. Ще ни почистят кораба ми, естествено, ние да не ги заразим. Тя не случайно са някакви с скафандри. Интересно. А дали ще е баща й? Captain Shepard, Tali Zora told me a lot about you. I wish we could be meeting under more pleasant circumstances. I never actually reached the rank of captain. Technically, I'm no longer in the Alliance military at all. You're the commander of the Normandy, responsible for the lives aboard it. That entitles you to respect among our people. May you stand between your crew and harm as you lead them through the empty quarters of the stars. Kila Salai. It's an old ship captain's blessing, Shepard. Добре. Tali helped the Normandy's crew out of many difficult situations. I'm here to return the favor. I understand. As the commander of the vessel she serves on, your voice carries weight. I wish I could do more to help Tali. The trial requires that I be officially neutral, but I'm here if you need to talk. They're charging you with bringing active Geth into the fleet as part of a secret project. That's insane. I never brought active Geth aboard. I only sent parts and pieces. You sent Geth materials back to the migrant fleet? Yes, my father was working on a project. He needed the materials. If I sent back something that was only damaged, not permanently inactive, no, I checked everything. I was careful. Technically, I'm under orders to place Tali Zora under arrest pending the hearing. So, Tali, you're confined to this ship until this trial is over. Thank you, Captain. Preparations got underway as soon as you arrived. The hearing's being held in the Garden Plaza. Good luck. Добре. Да си сейвнем. Като ядеш капитан, карданът ти си яде пица с ананас. Добре, нещо на там няма. Окей, продължаваме напред. Ето ни го корабчето. Трябва да се измият прозорците, нещо са ги нацвъкали, са ги гълъбите, гледай какво става. Направо не гълъби, ами щъркали са кензали по тия прозорци. Ужас. Ужас. Вместо да седите тук и да гледате тъпо, измийте прозорците, ако обичате. Да видим. Много интересно при тези. Как са си хванали тук багажериите с разни мрежи и колани. Има опасност от свлачище, сигурно. Tali Zora vas Normandy. I am glad you came. I could delay them only so long. Auntie Ron, Shepard vas Normandy, this is What, Admiral Ron vas Tonbe. She's a friend of my father's. Wait, Ron, you called me vas Normandy. I'm afraid I did, Tali. The Admiralty Board moved to have you try to under that name, given your departure from the Nima. Този глас го няма другаде, да. Това е, как се казваше, тази дето играеше Ависерала от Експанс. Гати. Ние знам истинското име, обаче, който е гледал Експанс и други филми и сериали с нея, няма как да не... Шохреха, ясно. Малко ще чуеш и Клаудия Блек. Супер. Супер. You're an admiral. Does that mean you're one of the judges? I'm afraid not. My history with Tali and her father forced me to recuse myself. Много яко. I imagine father had to do the same. You'll see inside, Tali. For my part, I moderate and ensure that the rules of protocol are followed, but I have no vote in the judgment. I take it being associated with the human ship is a bad sign.
They stripped me of my ship name. That's as good as declaring me exiled already. It's not over yet, Tali. You have friends who still know you as Tali Zoravasnima. Whatever we must call you legally. Шуре Агдашу. Шора. Тя Шуре със сигурност и Шора. Жената. Повече от нормална. Как иначе? Така. I guess we should get started. Does Tali have a defense counselor? Someone who speaks for her side? Indeed, she does, Captain Shepard. She is part of your crew now, recognized by Quarian law. And remember, an accused is always represented by his or her ship's captain. So, you would actually speak for my defense? Хора ще се напикам всеки момент, ей сега. Гипо и той шорка, да. Защо сме толкова назад? Защо като получа мейл е все едно 85-та и получаваш SMS от МТЛ? Защо като получа мейл? В смисъл? Приключила регистрация в eFactura BG. Благодаря ви много. Спрете да ми пишете, моля. МТЛ нямат Flex Type, да. Касумия в бекграунда и физиономията в стил, той пак си пикае в костюма май. Тези игри дали има някакви къстъм забавни анимации, ако ги оставиш да седят много време? Може. Какво е това, плей? Чакай, я да видим. Да, за тази игра днес, тия дни чух, строиш градче по разни планини. Много интересно. Да. Интересно. Това е Търново, да. Много интересно. Наводнява се, явно е Варна. И с разни въжета ги изпращаш хората. Това трябва да се види. Излиза на 10 април. Всъщност е излязло вчера. Много интересно. Вижте как изглежда тук. Чакайте малко да го увелича. С този мега странен браузър, на който автоматично ми го отваря играта. Доста ячко изглежда. Доста приятно. Така. Някакви малки градчета.
Това звучи много, много идейно. Ако не бях гига беден в момента, най-вероятно щях да съм я взел. Да не си купил видеокарта и да си обеднял плей. Това би могло да е много готино с някакви такива дъждове и времена. Много, много яко. Тургаш в wish листа и чакаш. Много интересно изглежда. Мяза ти на Инди Ано. Интересно изглежда. Чакай аз да си я уишлистна, защото сега от тук не мога. Трябва да си отворя така. Така. Окей. Си отворя Steam-а. Добре, и си я уишлистнах. Това сега може да го затворим. Супер! За какво ти е видеокарта? Нямаш време да играеш. Да знам, да раздаваш насам натам. Макар че не знам кой би раздавал видеокарти в такива времена, в които видеокартите струват по толкова. Откъде цъкаш? Ами, плей директно като цъкна на линка от чата в Twitch-а, ми отваря по такъв начин. Не е нито Edge, нито Chrome, просто цъкам на линкчето и ми се отваря по този начин. Мега странно. Супер странно. Ами, всъщност, Play, той е поп-ъп над чата на Twitch, който съм го докнал в OBS. За да не го поп-ъпвам всеки път, просто съм го докнал в OBS. Този начин. Така, айде да продължим. I'll do everything in my power to help you, Tali. Thank you, Shepard. I could not ask for a better counselor. Our legal rules are simple. There are no legal tricks or political loopholes for you to worry about. Present the truth as best you can. It will have to be enough. Now come. I promised that I would not delay you. Интересно. Според някаква статия е разработена от трима. Така. This conclave is brought to order. Blessed are the ancestors who kept us alive, sustained us, and enabled us to reach this season. Kill us alive. С Mass Effect. Здрасти, Триф. Tali of Normandy has come with her captain to defend herself against a charge of treason. Objection! A human has no business at a hearing involving such sensitive military matters. Then you should not have declared Tali crew of the Normandy, Admiral Chorus. By right as Tali's captain, Shepard must stay. Objection withdrawn. Shepard of Normandy, your crew member Tali Zora stands accused of treason. Will you speak for her? Е много ясно за какво съм дошъл. Уникална новина. Stellar Blade Dev казва, че фреймрейта е много важен за игрите. В други новини водата е мокра. If it helps Tali, I will. But in her heart, she remains Tali Zora Vas Nima, a proud member of the migrant fleet.
I regret that our captain is forbidden to stand at her side today. Nobody has been forbidden from anything. It is a simple... Lie to them if you must, Salcoris, but don't lie to me and expect me to stay silent. The human is right. Admirals, please. Shepard's willingness to represent Tali Zora in this hearing is appreciated. Tali, you're accused of bringing active guests to the migrant fleet. What say you? Прости им на азиаците, те са доста бавни с прогрес, трябва им време за да го разберат и после да откраднат. Да. Така е. Tali would never endanger the migrant fleet. She pleads not guilty. I left parts and technology for teams to pick up. My father ordered me to do so, but I would never send active guests to the fleet. Everything I sent was disabled and harmless. Then explain how Geth seized the lab ship where your father was working. Huh? What are you talking about? What happened? As far as we can tell, Tali, the Geth have killed everyone on the Alarai. Your father included. What? Oh, Keela. Гати. Глед. Марто, той не кога излезе този Fallout, че чак... първият епизод искаш да кажеш. Добре. Малко се притесних. Откъде го дават? Netflix ли е? Амазонски ли е? Дисни ли е? Дрисни ли е? От BG Mama ли е директно излъчване? I appreciate the need for this trial, Admirals. But right now, our first concern must be the safety of the migrant fleet. The Normandy stands ready to assist in whatever capacity necessary. Thank you. Quarian strike teams have attempted to retake the ship, so far without success. Shepard, we have to take back the Alarai. The safest course would be to simply destroy the ship. But if you are looking for an honorable death instead of exile... I'm looking for my father, you bastet! You intend to retake the Alarai from the Geth? This proposal is extremely dangerous. Едно приятелче има Прайм и си намазал супер. Супер. Много яко. Да. With your permission, Admirals, yes. The good of the fleet must come first. And Tali needs to find her father. Agreed. And if you die on this worthy mission, Tali, we will see that your name is cleared of these charges. We can discuss that later. Then it is decided. You will attempt to retake the Alarai. You are hereby given leave to depart the Raya. A shuttle will be waiting at the secondary docking hangar. Be safe, Tali. This hearing will resume upon your return, or upon determination that you have been killed in action. Значи епизодче по епизодче този мини-сериал ли е? Това мини-сериал ли е по 8 епизода на сезон? Thank you for agreeing to take back the Alarai, Shepard. The Admiral sounds sure that my father is already dead, but I don't know. We won't know anything until we get there. How are you holding up? They just threw a lot of fire at you, even before telling you about your father. I knew this would be bad, but I guess you're never really prepared to be charged with treason. And my father, I don't know. He could still be alive. They don't know for certain that he's dead. I just don't know, Shepard, and I need to find out. Is there anyone here you want to talk to before we go? We can talk with the Admirals. It might help us to see what their viewpoints are. But I doubt we'll change anyone's mind by talking to them privately. Let's go. Right. The sooner we get to the Alarai, the sooner we'll know what happened. Shepard, the secondary docking hangar is through the conclave chamber where you are now. The shuttle they have provided is unarmed. Understood. Whatever Geth are on the Alarai have likely built more of themselves. Expect heavy resistance. Регати.
Я да огледаме тук. Много интересно такова някакво древисто. Тук говори шефчето. Аз, естествено, Шепард не може да се качи там, защото той има проблем с коленете. Той по принцип, Шепард ходи с прави крака, ей така, напълно. Няма го това движение в коленцата. Ходи ето така и заради това не може да се качва. Това е успоредка, да. Да. Просто за ниски. Да, това е... Има тук успоредки, лостове. Да, така е. Така е. За такива кривокраки с прави крака, като с несгъваеми крака, като на Шепард. Няма друго обяснение заради това, за това, че не може да се качва там. Я да видим. Shepard, how did you get onto the Raya? Shepard is here to help me with my trial. Oh yes, heard about that. I hope you didn't really do what they said you did. No, Vitor. I would never endanger the fleet. Oh, well, good. So, can I help you with anything? I mean, probably not, but you helped me. Tali could use some friends right now. Would you be willing to tell the admirals how she helped you? No, I mean, yes, but I already did. They came to see me. I didn't want to talk in a crowd. Vitor is doing well, but he isn't ready for a public speech just yet. I talked to them. So did that soldier, Cal Rieger. We both told them about how you helped us. I hope it helped. I'm sure it did, Vitor. Thank you. Do you remember anything else about the collectors? Anything at all? Nothing new. I'm sorry. Да, това е това, дето го спасихме, да. Vitor, come back. It's okay. I want to help, but I can't. I didn't see anything, and what I remember... Don't worry, Vitor. We're going to find the things that did this, and we're going to kill them. Good. Thank you. Витор е на 250 грама jelly beans, като го слушам. Да. Take care of yourself, Vitor. Not many could have gone through what you did and come out sane. I know. I didn't. But thank you, Commander. It's only because of your help that I've come this far. Добре. Пър. Talizora and her father are out of control. Тези. Shepard, Talizora. Good to see you both. Wish you were under better circumstances. What did they get from our readings? Damnedest things, just like they said. No way the sun on Haystrom should have been acting that way. So that dark energy theory is right. That's troubling. Can't really comment on that, ma'am. I just shoot things. Адам Болдуин. Също легендарен глас. What are you doing aboard the Raya? It sounds like you gave your report to the Admiralty already. Well, I stayed to argue the charges against Talizora. I've served with her and she deserves better than what she's getting. Thanks, Cal. Just stating facts, ma'am. Have you had any luck talking to the Admiralty board? Admiral Ron asked my opinion about the Geth since I'd fought on Haystrom. She and Admiral Garrel are hoping you'll kill a bunch of Geth to get the crowd on your side, then find evidence to clear your name. They were hesitant, but, well, you didn't have many other options, ma'am. I recommended getting you onto the Alarai. I hope you can handle it. You did the right thing. Thank you. You said that your mission had something to do with dark energy. Right. Remember the damn sun on Haystrom? Shorted out everything. Way too much radiation? The sun's getting old. Only it's not. Dark energy. It's reducing the mass of the star's interior. Techs are worried. Do you think the Geth are responsible for what's happening to Haystrom's sun? Keela, I hope not. They can screw up a star. Our chances in war are even worse than I thought. I don't think this is the Geth. It would take massive time and resources to affect a star like this deliberately. It's too inefficient to be a weapon, and even the Geth wouldn't destroy a useful star system. Besides, they didn't show up until we did. Yeah, hope you're right, man. Synthetic bastards are bad enough as it is. Така. Шепард се ме подсеща за онзи трибуквеник, който предизвика Трета световна в Call of Duty, първата в трилогия. Не знам за кой става въпрос. What does that dark energy buildup mean? Is it something we should worry about? Sorry, Shepard, I don't know what it means. Just that it has the scientists worried. Hopefully it's isolated, some rare phenomenon. If dark energy can destabilize solar material. Probably not something to worry about now.
But resources in this galaxy are scarce enough without stars suddenly going dead. Some days I think flying around in the fleet without a planet of our own is the right idea. Така. How have you been, Rieger? You took kind of a beating on Haystrom. Physical damage wasn't bad. I was down for about a week with infection, though. Figure I got off easy. I don't have to face those admirals. With your immune systems, it couldn't be easy for Quarians to fight a war. You'd lose more people to infection than injury. We can't afford a frontline attack, that's for sure. Have to fight smart. Ideally from orbit. We do have stockpiles of antibiotics. It's not as though everyone would die from a single shot. No, Shepard's right. You've only seen our strike ops, Tali. Don't have all the fancy equipment in a frontline fight. Supplies get strained. Things get ugly, fast. Интересно, добре. We should get going. Good luck on the Alarai. Stay safe out there. Така, с този си говорихме. Тази. Tali Zora, given the circumstances, are you certain that speaking to me is appropriate? I'm looking for information about the Alarai. I don't intend to bribe you in the middle of the plaza, Admiral. Pleasure to meet you, Commander Shepard. We owe you a debt of gratitude for your actions against the Geth. Клаудийка. Галин, здрасти. Tali was with me. Saren and the Geth would have destroyed us all without her help. Your political machinations are transparent, Commander. They are also unnecessary. If you and your father were actually experimenting on active Geth subjects, then you are simply idiots. No reason to waste resources on a trial. If not, then this was a tragic accident in the pursuit of a higher cause. Again, no trial is needed to determine that. Can you tell me anything about the Alarai? Little. We detected several communication signatures before the Geth jammed the comm systems. Given the likely networked intelligence requirements for taking over a ship, expect between 10 and 50 units. Then this can't have anything to do with me. I only sent parts and pieces, and certainly not enough to make that many Geth. It sounds like your ideas about synthetics are in the minority. Yes, at least on the Admiralty board, Hangerel sees an enemy that must be crushed. Zalcorus would run away and hide on some new colony world. Shalaran is still undecided. I had thought Rail to be firmly in Han's camp, but if his experiments were on active Geth, perhaps we have ideas in common. If we don't find Rael alive on the Alarai, what do you think will happen? The power balance will be disrupted. Han loses a vote for his foolish and self-destructive war. That would favor peace then, as Shalaran is too careful to risk her own neck. But if the Admiral replacing Rael agrees with me, things could become very exciting. Чудесно е, Стефич. Чудничко. Днес малко закъснях с стрима, защото първо чакахме майстор, после излизанки насам натам. Вършиха се някакви неща, иначе всичко е чудно. При теб как е? Ето нещо, което ще ви е любопитно да видите. Ако си пратил линкче, да знаеш, че в YouTube чата не може да се... Само ти си виждаш линкчетата. Да, днес супер стриктно Триф дойде в 9:30. Вчера ни върза Теникия, обаче днес дойде в 9:30. И сега чакаме оферта. Да видим. You support experiments on living creatures? Rael should have felt no more guilt experimenting on Geth than I did while performing surgery on a childhood toy. The fact that you performed surgery on your childhood toys explains a great deal, Admiral. A ship travels faster than I can. With the right programming, it can choose locations, even defend itself when attacked. But it is just a machine. It was built for the sole purpose of serving its master, and it can be dismantled whenever its master desires. Входната врата, плей. Ще я сменяме. Така. Добре. If you're not interested in this trial, why not recuse yourself? And let that aging warship Hangerel and the cowardly Zalcorus be the ones to chart this course. И затова ли ми прати ключ, да?
The broader purpose underlying the trial is too important. Tali's aura is only peripherally related. No offense intended. And what is the true purpose of this trial, Admiral? To determine whether Quarians should fear their past mistakes or reclaim their glory using our natural affinity for artificial intelligence. So the only reason you care about this is because Rael might have learned something valuable from the Geth? Indeed. If he has, then even in this accident we may find something worthwhile. You want to create new AIs? No, Tali Zora. I wish to return the Geth to the control of their rightful masters, the Quarian race. You're insane. Абсолютно. Абсолютно. Като дойде майстор, има ли голямо котешко криене? Марто, двете крайности. Няма средно положение тук. Едните котки изчезват, тотално не можеш да разбереш, че има котка. И другата крайност, разбира се, където е майстора, там е котката. Човека не може да стъпи, не може да види нищо от котка. Каквото хване трябва да бъде подушено от котката. Трябва котката да му подуши краката, ръцете, всичко. Направо в скута ще му легне, само да разбере. Двете крайности. Няма средно положение, нали, просто да седне някъде да си чилва и да гледа. Така. It was a pleasure to meet you, Commander. Окей. Тук тези просто си чилват. Окей, говорихме с тези, с които можеше тук. Така. You set me up, Shala. You told Captain Donna not to say anything? I don't hear that my father may be dead until I'm in the trial? Why? The admirals needed to hear the shock in your voice, Tali. Otherwise, they might not have let you try to retake the Alaray. That is your best chance at recovering evidence. Пробва е Dark Souls, ама не си признава. Не. I am sorry. We cannot afford sensitivity, Tali. I know you're trying to help her, Admiral, but that was over the line. She has nobody else to speak for her, Shepard. I am doing everything in my power. That's what her father would have wanted. Don't say it like that. He could still be alive on that ship. You should get to the Alarai soon. Is there anything else I can tell you? Ка. Я да видим. What can you tell us about the Alarai? Not much, I'm afraid. Real Zora only said that he was researching new defense technology. He told me only that he needed any Geth parts or pieces I found. I assumed he was testing weapons on Geth components. We knew nothing until the Alarai sent a distress signal, then went dead. We didn't even know about the Geth until a boarding team was attacked. You're saying there's no data about the inside of the ship? That's exactly what I am saying. The Marines who survived and escaped saw bodies in the halls. We must assume the worst. No, we don't. How long have you known Tali's family? Since before Real was an admiral. 25 or 30 years, I'd guess. I was there when Tali was born. Her mother and I had synced up our suits so we could be in the same open-air room. I was sick for a week, but it was worth it. I was the one who took Tali from her mother and put her in the bubble. She cried so hard. I don't understand. You put your children in bubbles? Environmental units. It's a step between relying on the mother's immune system through nursing and getting a suit of one's own. The bubbles let parents take their children out of the clean rooms safely. We don't wear suits until adolescence. There's a celebration when a child gets her first suit. It's a coming of age. I'm not hearing much about Rael's involvement in Tali's life. It's difficult to explain. I shouldn't. It's all right, Anshala. No secrets between shipmates. I think I told Shepard about my father. If you say so. Rael was committed to the Quarian cause. That didn't leave him a lot of time for his family. He wanted to give Tali and her mother the home world, or a strong fleet at least. That was how he showed his love. Така, добре.
What kind of evidence will carry weight with the admirals? Tali, you admitted to sending Geth parts to your father for his project. Yes, but never anything that could have come back online on its own. I took every possible precaution. Then find records of your shipment and experiments. Something that proves you were careful. Something that proves that this is all just a terrible accident that nobody could have foreseen. Добре, и това? There seem to be some other arguments going on among the admirals. You caught that? Yes, the Geth's presence makes this a touchy issue. The Admiralty Board is trying to determine whether to focus on colonial development or attempt to retake the home world. You're thinking of war with the Geth? I am not, Tali, but others are. I know the migrant fleet is formidable, but even you can't take on the Geth. We grow tired of wandering the stars, Shepard. We want our world back. We have paid enough for our mistake. I'm not giving you my opinion. I'm telling you which way the wind is blowing. Интересно. We should move on. Good luck on the Alarai. Тази как застана зад мен, все едно ще ми тегли ножа. Касуми е някакъв абсолютен брутален асасин. Как застана зад мен и малко се притесних за живота си. Чак в реалния живот. If Tali Zora is stuck with a human captain, at least it's an eloquent one. Tali, I'm glad Admiral Ran got you leave to hit the Alarai. Hopefully you'll find something that clears your name. I'm more concerned with finding my father, Admiral. I wish you luck. Blow up some Geth on the way. And your Captain Shepard, Admiral Hangarel Vasnima. You got Admiral Corris backing up worse than a Krogan toilet. I'm glad to see Tali's captain knows how to handle a courtroom. Гледам някаква брошура за лаптопи. 480-ка с i9, дето са 24 ядрени, 18 инчов, 64 RAM. 9500 лева. Естествено няма как да не струва 2 голфа. Познай колко струва същото, но с 40-90-ка. Същото, но с 40-90-ка колко да струва? 12 000? Само 1000 лева отгоре. Чудя се какво точно се плаща. Интересно. А 40-90-ката по принцип с колко е по-скъпа от 40-80-ката? Още един голф. Гати. Гати. I get the sense you're inclined to believe the defense. I'm glad one of the judges is. If you were only giving Rail inactive equipment for weapons tests, I've got no problem. We need to test weapons against Geth material. I know you and your father. You put too much of yourselves into this fleet to do anything to jeopardize our safety. And you're both smart enough not to make mistakes like the ones they're saying you made. Така, добре. Can you tell me anything about the Alarai? Nothing good. We sent some of our best Marines into that hellhole. Damn few made it back. Whatever Rail was doing, it blew up in his face. The ship is crawling with Geth. Don't go in expecting survivors. Никой няма да разбере лаптопите. My father, your friend, is on that ship. I know that, Tali. But if Shala hadn't suggested you might volunteer, we'd already have destroyed the Alarai. That's where we stand. Беше още един голф преди кризата с чиповете. След това даже втора ръка скочиха петорно цените. Гати. Гати. Can you tell me about the other admirals? Anything that might help me change their minds about Tali? The one you didn't recognize, Tali, is Admiral Zen. She's on the fence. She takes fleet safety very seriously. On the other hand, she's always been in favor of studying the Geth. I hope she sees the benefits of Rail's research. Admiral Corris is the same whining suit-wetter he always was. You disagree with Admiral Corris's policies, I'm guessing. Or is it personal? The man is a damn Geth apologist. Thinks we were wrong to try to destroy them centuries ago. He wants us to search for new colony possibilities instead of taking back the home world.
Any research on the Geth makes him angry. You don't have much of a chance with him, I'm afraid. Така. You disagree with Admiral Chorus's policies, I'm guessing. Or is it personal? The man is a damn Geth. He wants us to search for any Да, research on това the бе Geth искам го makes him кликнах angry. него. You don't have much of a chance with Така, him, I'm това. afraid. You and Tali's father go back a long ways? We served together on the gunship Yaska during a bad Batarian raid. We were kids, serving pre-pilgrimage as trainees. Crew of 10, and 6 were dead. Kinetic barriers were down. Rail and I were alone on the bridge and the Batarians had drawn off a tramp freighter. Did you save the freighter? Our ship was under orders to hold position, but Rail looked at me and said, "We're underage. They can't charge us for breaking formation." He took the helm, I took weapons, and we brought that freighter back. The crew called us heroes. Brass called us idiots. They slapped medals on our suits, then kicked us off to pilgrimage a bit earlier than usual. That's Rail for you. Колкото и да добър един лаптоп, да, един лаптоп е... Лаптоп е само ако си принуден да ползваш лаптоп. Ако пространството ти е супер малко или пътуваш, лаптоп е само по принуда. Ако само вкъщи си действаш, няма причина да имаш лаптоп, освен ако наистина вкъщи не ти е някаква кутийка или имаш 16 деца, примерно, и няма място за компютър, нещо такова, или просто искаш нещо, с което да можеш да се размотаваш насам натам. Да. И аз... Това е, нали, изцяло моето мнение. Аз възприемам лаптопа като нещо, с което или вършиш работа, т.е. това ти е нещо работно, или ти си дал парите на вятъра. Така. Но това е изцяло мое мнение. Някой може да ме обори. Имам приятели, които си купуват само лаптопи и аз ги питам, добре, да защо лаптоп? Нали ти не излизаш с него от вас? Така съм свикнал. Развалят се по 100 пъти, много по-проблемни, много по-бързо им приключва живота и си продължават да си перкат на лаптопи. It sounds like we're dealing with more politics than just Tali bringing back equipment. You noticed that, did you? Tali's father wasn't just running weapons tests on the Geth for fun. Да, точно това имам предвид. I know father wanted to retake the homeworld someday, but are we that close? I don't know, kid. We almost had the votes. We just need to give people hope for victory. Точно това имам предвид, Ванка. Когато си някъде и просто е необходимо за нещо преносимо. I hope the Quarian people find some place to live, Admiral, but it sounds like you're playing with fire. We're too comfortable now, Shepard. We've got the largest fleet in the galaxy and we just ride around doing nothing. We might need that fleet to help fight the Reapers, Admiral. Then we need a world to shelter our non-combatants while we do it. Мисля, че това с развалянето е мит. Просто хората, които ползват лаптопите, не се грижат за тях. Имам лаптоп на 12 години и не е имал нужда от ремонт никога. Извън дефектното хибридно дискче, което бяха сложили поначало. Ами, хората, които познавам, които си ползват лаптопите за активно геймене, всичките имат проблеми с тях. Говорим за лаптоп за активно геймене, не лаптоп, който го ползваш като офис лаптоп. Когато лаптопа си го използваш по начина, по който си ползваш компютъра, нали, за компютърни игри, тогава съм го ползвал минимум 5 години за активно геймене. Супер. То е малко като с колата. Има адски много хора, дето не си поддържат колата и после говорят какъв букук е и са на ремонт през 2 месеца. Същият момент моят е на 10 години и не е имала един ремонт още. Дано да е все така. Така, добре. Окей. Thanks for the information. Hang in there, kid. Thank you, Admiral. Ясно, плей.
Така, добре, говорихме си с този, с кой друг можем? С този можем да си говорим. То май беше гадни. Ушите на официалния сервис. Judging by your ability to play to a crowd, human, I have done Tali a favor by stripping Vas Nima from her name. Commander Shepard, this is Admiral Zalcorus Vas Quib. Do not ask about the name. I take no pleasure in this, Tali, truly. But you have gravely endangered and dishonored our fleet. Този е или по някакъв начин е прецакал той нещата, или този е виновен за нещата, или после ще или е просто някакъв мега супъл. Ясно, Ван, къде? Can you tell me anything about the Alarai? Only that you should have let us destroy it. When we find the evidence of what Tali and her father did there, any hope of convincing the other admirals will die. I did not bring active Geth to the Alarai, Admiral. I know how dangerous that would be. I only brought pieces. The captured ship with its crew slaughtered by living beings in pain belies your argument. Този може ли да го застреляме сега? То е ясно, че нещо лошо ще му се случи и най-вероятно ние ще го... Може ли да е просто още от сега да го застреляме този? You have a ship named Quib? Oh, here we go. Our people have, during difficult periods, purchased pre-owned vessels from other cultures, and have, on occasion, had difficulty altering the ship's registry information. The citizens of these foreign-named ships have borne the stigma of these names with grace and honor. If it bothers you, maybe you should find another ship. I've occasionally entertained the idea of requesting a transfer. Something with a nice, respectable name, like the Defrons or the Ictomy. But I am proud of the Quib, and I will not flee because of petty insults. Гати, за 9000 какъв настолен. What exactly is your problem with my crew member, Admiral? I respect Tali immensely. Her actions against Sarah are not to be lauded. But, like her father, she wants nothing but the destruction of the Geth. The people we created. The people we wronged. The Geth drove us from our homeworld. Of course they did. We tried to kill them. Okay. You and the other admirals appear to have some disagreements beyond Tali's trial. You are correct. Tali, I apologize for it being brought into your proceedings. The other admirals are pushing for war. Rael Zora was researching new weapons to use against the Geth. They would see our fleet destroyed in the skies over our homeworld, rather than find a new colony and adapt. Can the Quarians coexist with the Geth after all your history? I don't know. We all deserve to find out. They are our children, Shepard. We have all done horrible things to each other, but it has to end. For both groups. That is why I cannot sanction whatever experiments you helped enable, Tali Zora. I believe this message needs to be sent. I understand, Admiral. I do not agree with you, but I understand. We should move on. Goodbye, Tali Zora. Be well. I'm surprised to hear you say that. I don't hate you, Tali. I just think your father's plans for war were wrong. Така. Even during the healing, Tali Zora's first thought is to protect the fleet. Трябва да отидем на там. I didn't expect a human to be such a good speaker. Натаваме ли нещо? Взимаме някой квест, евентуално да говорим с някого. Нещо, надявам се. Всъщност не, че се надявам. Мислих, че може би ще има някой страничен квест. Явно не. Добре, значи трябва да тръгнем насам. Много интересно. Тук голяма
голяма драма с Натали нещата. Натали линията. Значи има няколко възможни сценария. Баща й умира, той баща й е мъртъв и я изгонват от тоест един вид я правят изгнаник. Варианта, при който тя не е изгнаник, но все пак бащата е умрял, и най-добрият вариант, при който хем бащата е жив, хем махат изгнанничеството. Да видим кой вариант ще видим тук. Tali, Zora and her father are out of control. This is on their heads. The human can work a crowd, I'll admit that much. If anyone can retake the Alarai, Tali Zora can. Така, добре. Tali Zora Vas Nima. Oh, sorry. I mean Vas Normandy. No offense taken. The change in name was not my choice. Per Admiral Rand's orders, the shuttle is prepared for you and Captain Shepard Vas Normandy. Can you tell us anything about what we'll find on the Alarai? I'm afraid I don't know much. Not many Marines made it back from the initial assault. They talked about massive waves of Geth, though. More than there should have been. There shouldn't have been any at all. Right. I mean that they're afraid the Geth are building or repairing more of themselves from materials on the Alarai. Добре, готови сме. Sent to the Alarai. Of course. I'll unlock the shuttle now. Кефи ме това с фамилното име, откъдето си, да. Kira Selai. Така, хора, сега идвам. Много бърз бърба, че тук стана течение вкъщи. Така, тук съм. Повече ще се впечатля от минималистичен дизайн, който не ми пръска тъпънчетата с охлаждане. Петър Христов, вас тоалетната. Касуми отново ти е насочила пистолета, докато пикаеш, да. Само чака да отида да пикам, за да ме застреля в пикалцето. Така. Сега да видим. You see that?
Поне патрони. Така, това беше интересно. Още идват от тия изори. Хищника. Хора, напада ни хищника. Да, този буквално като на хищника тръгна да си пише нещо на ръчичката. Тръгна да си пише нещо на ръчичката да си активира взривното. Да умреш в цукалото. Ега ти смъртта. Сетих се за един популярен герой, който го застигна подобна съдба, но няма да казвам, да не спойвам кой. Сетих се за една интересна смърт в първи сезон на The Boys. Доста качествена смърт беше. Който е гледал за The Boys, който е гледал The Boys, знае за какво говоря, който не е гледал, няма да му спойвам. Интересно. Точно така, Триф, точно така. Да видим. Само няма нищо. Как да стигна до него? Вероятно от тук. Колко неща за кликане. This is one of the storage units I sent to Father. Looks like parts from a disabled repair drone, plus a reflex algorithm that I didn't recognize. I got this on Haystrom. What made a part worth sending back to your father? It had to be in working order, something that could be analyzed and integrated into other technology. Anything new had priority. Technology the Geth had developed themselves, signs of modification, clues to their thinking. How did you get these things to your father? Sometimes I left packages at secure drops in civilized areas. Someone on pilgrimage would see that it was shipped home. For very valuable finds, I'd signal home and Father would send a small ship. Haystrom was a war zone. How did you salvage gear in the middle of all that? These suits have more pockets than you'd think. Quarians have learned how to salvage whatever we can, whenever we can. Within reason. We're not Vorcha, but we repair what most people would throw away. Hundreds of the ships in our fleet were salvaged wrecks, either found dead in space or purchased for next to nothing. Добре. Много благодаря, Жоси. Така. Shipping methods. Така, окей. Замислих си, че от Mass Effect вселената ще може да излезе много добра стратегия от сорта на Stellaris. Има доста уникални раси и доста уникални начини на живота. Да. Does that salvaged gear give you a clue as to what happened here? No, I don't know. Shepard, I checked everything I sent here. I passed up great finds because they might be too dangerous, prone to uncontrolled reactivation or self-repair. I don't know which possibility is worse. That I got sloppy and sent something dangerous, or that Father actually did all this. Така, я да видим тук. Парички, страхотно. Ето това. Да вземем сега. Замотах се там. Това ни трябва сега.
И това. Страхотно. Гадател, здрасти. Изключително много неща могат да се направят от тази вселена и би било изключителна загуба толкова много да са писали, толкова неща да са умували за тази вселена и по някакъв начин да не бъде използвано отново. Ами гадател, то няма какво, то си е в легендарният едишън. В легендарният едишън са 1, 2 и 3. Вече колко 30 и няколко часа цъкаме двойката. Преди това изиграхме единицата. Не е трудно за подкарване. Ти си с него и си работи само тройката кракната. Не, нищо кракнато не ползвам аз. Така, добре. Дойдохме насам. Така. Супер. На къде трябва да дойдем? Натам. Добре, значи преди това ще влезем ето тук. Да огледаме за някакви бонус нещица. Идеално. Добре, shield strength, страхотно. Бегайте, бе. Бегайте, не виждате ли, че се опитвам да изляза? Добре, това го видяхме. Отиваме сега натам. Ще се стреляме ли с още изроди? Да, явно. Чух музичка. Има музичка, има стрелба. Това ли беше? Този ли беше само? Май да. Взехме още 1800 кредита, а така забогатяваме 2100 кредита. Страхотно. Те така да дават. На всяко ъгълче да има по такова. Тук нещо няма. 14,71. Аз имам чувството, че Трифче беше още по-ефтина. Имаше някакво намаление на Steam, на което беше буквално за 5-8 нещо подобно. Мисля, че даже беше 5 евро намалена в Steam, защото си я бях купил преди известно време, след което Play ме подсети, ама чакай, защото си купуваш в Play, ти я имаш в Electronic Arts. Не знам, беше нещо буквално някаква такава супер символична сума. В никакъв случай не беше толкова скъпа като 14-15 евро. Знам, 8 ли беше? Била е 6. Сетих се, че я бяха намалили. 6 евро, нещо такова, да. За 3 ремастерирани игри, да, и примерно евентуално 160, за някои хора 200 часа геймплей. Така, я да видим. Супер! Така. Тия не хвърлиха патрони гадовете. Къде е този? Ето го убихме. И откъде са дошли толкова много? Това не е възможно. Освен ако бащата на тази не е правил някаква схема. Освен ако бащата на Тали не е правил глупости.
Няма как да са били толкова много. Интересно. И там има май още един или умрях? Добре, всичко е наред. Не бих казал, че е доста къса. Къса е в сравнение с Witcher, която е неестествено дълга. Спрямо нормални екшен адвенчър RPG-та е нормална дължина. Да, единицата я врътнах за гадател за 50 и няколко часа. Единицата за 50 и няколко часа. Вероятно двойката е малко по-къса. Малко по-дълго искам да кажа. Вероятно, според това, че единицата ми отне, мисля, че 54 часа. Няма как да видя, защото ми отчита времето за целият легендарен едишън. Но вероятно тази ще е 60 няколко часа, така като го виждам. Да, имах... мисля, че архива ми е нещо от порядъка на 11 стрима. Като някои от тези стримове са били 3 часови, някои от тях са били 6-7 часови. Мисля, че даже последният стрим на единицата беше 8 часа и нещо. Да. Тази малко е припаднала. This console might have something. Most of the data is corrupted, but a few bits are left. Я да видим. Още да останало. Здрасти, Насич. They were performing experiments on Geth systems, looking for new ways to overcome Geth resistance to reprogramming. Служете си плъги на Chrome Augmented Steam и като влезете в страницата на някоя игра в Steam през браузъра, имате статистики кога и къде е била най-ефтина. Супер. Супер. Полезно. Ако искаш да гледаш записи на единицата, ето и плейлист на всичките стримове. Много благодаря, Плей. Do you think testing weapons on the Geth was right? It's not testing weapons on prisoners, Shepard. I only sent Father parts. Even if he assembled them, they wouldn't be sapient. You saw what Saren and Sovereign did with the Geth. Any research that gives us an advantage is important. Did you know what kind of tests your father was running? No, Father just told me to send back any Geth technology I could find that wasn't a direct danger to the fleet. I suspected he might be testing weapons, but I thought he was just working on new ways to bypass shields or armor. Добре. We should keep moving. Right. Що не го цъкнах онова? Не е толкова къла. Тук нещо. Така. Добре. И това ето тук. Супер. Още парички взехме. Да си имаме да си харчим, да си купуваме туилной. Да си харчим за видеокарти и за игри. И там някакъв. Много са неприятните изроди. Я чакайте малко. Да ви позабавлявам с снайпера. Имам преди тях да ги позабавлявам. Доста ги боли от него.
Може би. Това се опитах няколко пъти да го целна. Това е... Това дали не е дрона на Тали? Това е дрона на Тали. Ще ти влязат в устата и ще ти откраднат лещите на оптиката и пак ще ги стреляш със снайпер. Така е. Така е. Ще ги бия с дръжката на снайпер тогава. Ще ги снайпвам с снайпера по главите. С дръжката му. Там още изроди, няма за сега. Взехме си още парички. Гати, тия лаптопи. Вижте ние в какво време живеем. Даваме пари за лаптопи, а в бъдещето лаптопите ще ни дават пари на нас. Ако това е бъдещето, хубаво бъдеще. И те сега дават пари на тези, които работят. Айде сега. Работа, мръсна дума. Иу. Бе. И сега да ми препречат пътя. Кой е този умрял тип? Кофти тръпка. Кофти тръпка. You always had a plan. Masked life signs or an onboard medical stasis program maybe. You wouldn't. They're wrong. You wouldn't just die like this. You wouldn't leave me to clean up your mess. Hey, come here. За малко пак, видяхте ли как ме издебна играта? Видяхте ли как ме издебна точно да си пие на нещо? Damn it. I'm sorry. You've got nothing to be sorry about. Maybe he would have known I'd come. Maybe he left a message. Tali, if you are listening, then I am dead. The gets have gone active. I don't have much time. The main hub will be on the bridge. You'll need to destroy it to stop their VI processes from forming new neural links. Make sure Hangerl and Darozen see the data. They must. Thanks, Dad. Търся работа насам, търся работа натам. Работа си търся, за да се наям. Да, бях забравил за тази песен, да. Нека направим пиенето като акането табу по време на стрийм. Никога не пия по време на стрийм алкохол. И лекарства. He knew you'd come for him. He was trying to help you. It's not perfect. Ти си пиеш вода от чешмата, разбира се. But it's the best he could do. I don't know what's worse. Thinking he never really cared, or thinking that he did, and that this was the only way he could show it. It doesn't matter. One way or the other, I cared. And I'm here. And we're ending this. Какво? Значи, за да ви кажа това за моето пиене по време на стрим, това е чаша с вода. Чаша с вода. Преди малко си изпих млякото с какао в чашата на Барса. Така. И Жоси преди малко ми донесе чайче. Това е. 3 напитки за по време на стрим. После ще ходя да пикам през 5 минути. Изглеждаше като водка или като ракия. Не, такива работи в никакъв случай. Тук имаме врата.
Супер. Някакви интересни нещица. Айде да го гледаме. Това и това. Страхотно. Оправихме го това. Беше си чисто и просто за водичка. Някога сигурно е имал алкохол в нея. Заради това пиеш по време на стрийм, за да забравя колко пари ти струват игрите. Предната 1 евро. Твоята загуба е моя огромна печалба, Марто. В случая, нали, заради място, откъдето си я взел. Така е. Ти си загубил, аз съм спечелил. Така. Тук нещо нямаме. Нужда от патрони. Хайде да ходим натам тогава. И заради това нова врата, да. Благодарение на играта за 1 евро, което си е взел Марто, ние евентуално, може би, ако ни удовлетвори офертата, ще си слагаме нова входна врата. Instant Gaming са пратили превода. Че гадно. Взехме някакво моделче на кораб. Да сейвнем. Я да го понамачкаме с помпата, примерно. Де отида? Оле. Това беше много за малко. Това заболя много. Риоки, като казахте, модел, че аквариума е само на паметник вечер, нали? Да. Аквариума е само спомен. Аз откъде да знам? Играта ми даде възможност да си купя аквариум. Да си купя рибки за аквариума. Купих си рибки за аквариум. Откъде да знам, че тази игра е фишинг симулатор или отглеждане на рибки симулатор? Откъде да знам, че като си сложа рибки в аквариума и ще трябва и да ги храня? Аз с екипажа не си говоря всеки път и вероятно са ми доста обидени и говорят някакви мърсотии зад гърба ми. Как само да приключим тая мисия и ще ли да ме изстрелят в космоса без костюм. This console is linked to the main hub Father mentioned. Disabling it shut down any geth we missed. It looks like some of the recordings remained intact. They'll tell us how this happened, what Father did. You sound like you don't really want to hear it. No. We have to. I know. This is terrible, Shepard. I don't want to know that he was part of this. Do we have enough parts to bring more online? Yes, the new shipment from your daughter will let us add 2 more geth to the network. We're nearing a breakthrough on systemic viral attacks. Perhaps we should inform the Admiralty Board, just to be safe. No. We're too close. I promised to build my daughter a house on the home world. I'm not going to sit and wait while the politicians argue. We'd have an easier time of it if Tali Zora could send back more working material. Absolutely not. I don't want Tali exposed to any political blowback. Leave Tali out of this. Assemble a new geth with what we have. Bypass security protocols if need be. It sounds like he was doing this for you. I never wanted this, Shepard. Keela, I never wanted this. Everything here is his fault. I tried to pretend it didn't point to him, but this... When this comes up in the trial, they'll... We can't tell them. Not the admirals, not anyone.
Tali, without this evidence, you're looking at exile. You think I don't know that? You think I want to live knowing that I can never see the fleet again? But I can't go back into that room and say that my father was the worst war criminal in our people's history. I cannot. Rail Zora doesn't need you to worry about him anymore. You heard him say he didn't want you to be caught in the politics. You don't understand, Shepard. They would strike his name from the manifest of every ship he ever served on. He would be worse than an exile. He'd be a traitor to our people, held up for children as a monster in a cautionary tale. I can't let all the good he did be destroyed for this, Shepard. Абсолютно не му пука. Той малко си е измрял човека. Така. We're not going to decide anything here. Let's see what the Admiral say once we get back. You're my captain in this hearing, Shepard. It's your decision. But please, don't destroy what my father was. Come on. Баща ти е очевидно олигофрен. Тали. Да изберем баща. В смисъл, за да не опозорим името на бащата, който е бил очевидно гад. Или Тали, която... Или пък всъщност да прецакаме Тали и нейното бъдеще, която очевидно е готина. Само за да не му развалим името, той си умрял и на кого му пука, като умрял за това. Няма, не знам. Определено тук не съм съгласен с Тали. Sounds like the hearing is already underway. We must trust Shepard's offer of assistance. It's only been a few hours. Бе, тук сме, бе. Тия си говорят, не ли виждате? Ехо, ало, ало. Ето ни, бе. Тия са малко глупави. Да бие един сейв за всеки случай. Добре, ще бие един сейв за всеки случай. Ударихме сейвчето. Или може би от някъде друго да се чува. Гати. Тя... Very well. Is the Admiralty Board prepared to render judgment? Sorry we're late. Tali Zora Vas Normandy saved the Alarai. I hope this proves her loyalty to the Quarian people. Her loyalty was never in doubt, only her judgment. Perhaps Tali Zora can offer something to encourage more trust in her judgment. Did you find anything on the Alarai that could clarify what happened there? Shepard, please. Does Captain Shepard have any new evidence to submit to this hearing? Tali helped me defeat Saren and the Geth at the Citadel. That should be all the evidence you need. I fail to see what relevance... You're not really interested in Tali, are you? This trial isn't about her. It's about the Geth. This hearing has nothing to do with the Geth. You want people to sympathize with them. And Geralt wants to go to war. None of you care about Tali. She knows more about the Geth than any other Quarian alive. You should be listening to her, not putting her on trial. Tali Zora saved the Citadel. She saved the Alarai. She showed the galaxy the value of the Quarian people. I can't think of stronger evidence than that. Are the admirals prepared to render the judgment? Да видим. Дали ще премине на следващото ниво, или ще премине на полуфинала. In light of your history of service, we do not find sufficient evidence to convict. You are cleared of all charges. Commander Shepard,
Please accept these gifts in appreciation for you taking the time to represent one of our people. Единственото, което липсваше в сцената е звукът от токчетата на Шепард. Защото стъпва с метални бутуши на метална повърхност, да. Да. With all due respect, Admiral, I didn't represent one of your people. I represented one of mine. So you did, Shepard. This hearing is concluded. Go in peace, Tali Zora vas Normandy. Kila Salai. I can't believe you pulled that off. What you said. I've never had anyone speak like that on my behalf. Thank you for being there for my father and me. Even when... Thank you. Well, you can still go back in and get you exiled if you want. Thanks. But I'm fine with things like this. It's fun watching you shout. Tali, about what your father said, what he did. You deserve better. I got better, Shepard. I got you. Come on, Tali Zora vas Normandy. Let's get back to our ship. Thank you, Captain. Now what's this? Така, добре, супер. Интересна мисия. 34 парагон. Тук беше. Така. Парагони. Заляхани с парагон. Много нещо. Гати. Добре. Айде да изчезнем от тук. Качили сме левали. Тали Power Unlocked. Супер. Това е много яко. Това изглежда много яко. Някакви тук допълнителни нещица. Трябва да видя на Тали това костюмче. Добре, от кого е това съобщение? Email Camp. Така. Dear Human. Това е този, дето го спасихме. Следващия път, когато имам шанса да убия Human, няма да го направя. освен ако не ме избие на лудост. Или нещо подобно. Това много ми хареса. Супер. Това беше яко. Така. Я да видим нещо тук. Взехме някакви апгрейди. Това беше много забавно. Видим. Така, Armor Upgrade. Tech Damage. Element Zero. С този Element Zero сериозен проблем. Така. Get Shield Strength. Добре. Правихме го това. Нещо, хора, много тежко стана положението с този Element Zero под ягодите. Много тежко. Мъка голяма. Armor Upgrades. Tech Damage. Element Zero. Какво да се прави? Апгрейдваме. Къде можех да променя външния вид на мушмуроците? Само като си избирам геройчето ли? Само като ходя някъде с тях? Не можеш. Мога ли да кацна пак тук? Така. Дали ще ми даде да вляза пак? Не ми дава. Логично е. Добре. Хора, стига толкова за това стримче. Отивам да хапна и ще се върна малко по-късно с още някакви приключения. Много съм доволен. Днес направихме лоялти мисиите на Тали и на Мордин. Запомних му името. Хора, в момента съм... Не знам кое е по-яко. Този готин стрим с готината история или това, че успях най-после да му запомня името на този Мордин. Впечатлен съм сам от себе си. До след малко, хора. И благодаря, Ванка.